champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Ten srešno stimul preko poblizu TV. Vtori teren. Mankovac srešno Tatim. Stolična amatorska liga po mini futbolu. Срещу Стимол, столична аматьорска лига по мини футбол. Среща се предава пряко по телевизията по канал Близо ТВ в мрежата на Близо. Thank you.
на второ игрище Макдоналд срещу Зартин. Втори гол на Танчо Георгиев. Медия Юнайтед побеждат с 2 на 0. Трета минута на боя. Никой не чай, който всеки си колега.
Сам ты риски. Браво! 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 Бра
Да помага на Сашо.
Ай, наша лепа! Чисто, чисто, леко без нарушение, без гол, чисто. Обръщай! Още вода! Да се види така в центъра. Боже, браво! Чета има тук врата. Е там. Като ни знаеш, възможно, че ще тръгваш лиши един метър. Пас, пас, пас! Побърля! Бързай, Сашо, да бързай! Ето ще ти! Цар! Айде, тръгни! Сам! Връщай! Патка по него, Павел, стой там! Патка по него! Браво, момчета, бе! Браво, яска, бе! Браво, Сашо! Саше, ево малко почини, Саше! Братар! Без права, ти не тази, не той! Веско повече говори от това, Веско! Вода ще спи за то! Айде, айде, засете малко, айде! Айде, тук Саше е подобрива в същата! Айде, тук Саше е подобрива много! Посако, дясно, гледай! Добре! Come on!
Ajde, brdeca, kojiška, kojiška! Sam da timo na timo, ajde provete se ga! Preštaj, preštaj te mu vlad! Nemogra! Ajde, ajde, vrta! Kojiška! Rađo, Filjančo! Az! Ajde, brzo, brzo tam ide! Preštaj! Nas! Ej, dvama sam tu da tu sako! Preštaj, preštaj, Saše! Ajde, brdi se njima! Dobre! Саше, минималку на бъде. Стой, стой, стой! Стой, стой! Добре, ай, тири! Ай, нас иде точно малко. Браво! Пак, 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 пак! Пак, пак! Петва! Айде сега ти минути! Ти да снима, моля ви се! Сега оттава, брат! Ей! Ау, Петва! Аз, аз, аз! Ей, ай, ще е, ево, ево, ево! Ajde, ne mogu! Ina! Bravo, Niso! Uži! Dobre, dobre! Да, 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 да
Thank you.
34 минута на футбол на Мед Юнайтед с финал 5-1. Zapnij ławkę. Nie zajmuj!
Не остави овај. Чисто, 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 да знаеш. Наше. Хајде. Кичо. Да, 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 да
Давай, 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 давай
се към, към минимум, чакайте, минимум 2 милиона, минимум 2 милиона зрители, които в момента не наблюдават. Искам, господин Йовчев, две думи за матча, след тази зрителна победа, да кажете. Беше трудно, но по-добре man of the match да каже няколко така, думи. Така, заповядайте, господине. Обърнете се към публиката, сега искам да ви гледат. Първо, добър вечер на добър вечер. Зрители, да видим и ние от другата страна. Да. За какво става дума тебе? Рядко сме те виждали в тази роля. Днеска се справи отлично със съдийството, да не казва, че българските съдии са слаби. Един добър матч. Става се е така, за да мога гледате. За нашия отбор. Да ги има във фаса. Чудесна организация на турнира. Е, за първи матч играя, че миналия бях контузен извън групата, да. Ме оставиха. Треньорска контузия. Но днес с каквото можах, помогнах на моя отбор. Мисля, че всички играхме на ниво. Искам да ви попитам, господин Йовчев, на какво се дължи това нещо, че като влезе, аз видях, че отбраната просто засилихте се отзад, нямахте пробиви, но просто една-две минути поиграхте само. На какво се дължи това нещо? На треньорска рокада ли? За какво става въпрос? Треньорска рокада, правим ротация, защото сме доста голяма група. Миналия матч играха някои хора повече, този матч е една група, следващия матч ще бъде съвсем различен състав, всички трябва да поиграят. Ние сме отбор, който е дебютант в тази лига, сега те първа напипваме пулса, както се казва, докъдето стигне. Няма, не сме си поставили цели, но имаме един футболист, който цял живот е играл в Б група, никога не е успял да влезе в А група. И искаме да го зарадваме тази година, ако даде Господ да влезем в А група, за да има и той някакъв. Аз мисля, че вие сте много сериозен отбор. Искам да пожелая успех. Само секунда. Знае ли Данчо, че тук голмайстора пътува за Уембли? Днеска това не трябва в първия си матч. Това не трябва да ми го казва, всеки матч съм централен нападател. Това значи всеки матч иска да играе, имаме ротация, както казах. Но тук нататък пасовете му ще бъдат около 3%. Добре, ние може ли да не броиме головете на другите футболисти, той когато не играе? Значи от тук нататък през кръг броиме головете, само когато е Данчо тук. Става, добре, така сме съгласни. Благодарим за хубавия добър. Ние също благодарим за нас, е чест, че Media United е при нас и много успехи. Много успехи на вас. Всичко добро. Живи, здрави. Чао. Чао.